нашия филм ще разговаряме с доктор Камен Плочев от инфекциозна болница, доктор Радка Аргирова от Централна лаборатория по СПИН, доктор Радева от Кожно-венерическия диспансер Бургас, професор Драгойчев, председател на Комисията по медицинска етика и морал при Медицинска академия, поетесата Миляна Башева и 5 носители на вируса на СПИН, бивши моряци от океански риболов. Радиото, телевизията, пресата не престават да говорят за проблема СПИН. Паралелно с това се проведе здравна просвета и профилактика. Направиха се над 2 милиона изследвания. Бяха установени 83 вирусоносителя, 6 развиха болестта, 2 починаха. Данните са от началото на декември 1989 година. Но първоначалният стрес отстъпи място на известно успокоение. Тази невероятна болест обаче ни изправя всеки ден пред нови проблеми. СПИН или синдром на придобитата имунна недостатъчност е едно уникално заболяване, което съчетава 4 на пръв поглед независимо помежду си фактора. Това са вируси, имунна система, начин на живот и география. Напоследък обаче, с опита, който ние придобихме, се оказа, че съществува и 5-ти фактор, а именно социалният фактор. Всякакви битови пътища, битови контакти, на общувания, да речем, служене с един и същ телефон, пиене от една чаша, хранене от общи чини, ползване на обща тоалетна и така нататък. Въобще това, което наричаме битови контакти, това няма отношение към предаването на заразата и това е вече много отдавна установено. Въпреки че всички знаем това, малко са тези, които приемат здравия вирусоносител или болни от СПИН с човешко съчувствие, с готовност да им помогнат, да бъдат милосърдни. Повечето от нас посрещат тези хора враждебно. Забравят, че това може да се случи на всеки. Голяма част от българските вирусоносители са моряци от океански риболов. Те са имали приятели, писали са им картички от далечни пристанища. Заедно са празнували при връщане от дома. Но това е минало. Приятелите вече ги няма. Лекарската тайна е издадена. Мълвата е тръгнала и тези хора са останали сами. Предприятието океански риболов ги сваля на брега и намира за най-целесообразно да се раздели с тях. Безстрастни чиновници изписват купища хартия, създават наредби, които се тълкуват както е изгодно на всеки. Загрижено заговарят за тези моряци, че не трябва да бъдат изложени на тежка работа в морето и набързо ги свалят на брега, а след това забравят за тях. В океански риболов открихме писмо от 7 февруари 1989 година от Министерството на народното здраве, което препоръчва да не се пускат моряците вирусоносители да пътуват. Това е позиция, с която искаме да спорим. Но Министерството, както и ръководството на океански риболов, отказаха да ни предоставят копия от това писмо. Този отказ и самото становище ни карат да мислим, че има нещо нередно. Нещо, което куца в хуманизма на това министерство и предприятието океански риболов. В момента да снемате в гръб и затова явно се личи нежеланието ни да се покажем пред хората, защото ще бъдем сред обществото, може би сред познатите, като са чумови, всеки ще не избягва и няма да имаме изобщо. След едно от завръщането ни от чужбина, бяхме посрещани на летището, на пистата беше докарана рейса и бяхме посрещани с кордон от милиция, с кучета, след което бяхме изведени извън града в една вила, която също се охраняваше цялата с кучета и милиция до вземането на пробите. След като се установиха някои другари, които бяха серопозитивни, и след това бяхме отведени също от милицията в един закрит джип в болницата. Бяхме една седмица. Всичко това доведе един стрес в семействата. Обществото направи своето.
Той си изгради бариерата. Запази се. Ние затова не се сърдиме. Подписаме нужните документи, нужните декларации. Така трябва и да бъде. Но след установяването на моето заболяване ме оставиха 13 месеца без работа. 13 месеца без никакви доходи. Аз съм 45 годишен, със завършено висше образование и на всеки, който не се случи това нещо, да бъде оставен 13 месеца без тези облаги, не знам как би се почувствал. Излезна Министерство постановление номер 19 от 29 юни миналата година, но той нищо не реши, тъй като всеки го тълкува така, както е удобно за него. Ние от обществото не искаме някакви помощи, нито по Русия. Искаме само да си работиме работата, която до сега сме работили. Моите колеги по заболяване работят като зидарокофражисти. Работят при минусови температурни разлики 50 градуса. Но в това състава никой от нас не е допуснат, тъй като всеки казва, че там има тежък физически труд. Условията, при които работя сега, са температурна разлика от порядъка на 50-60 градуса, от минус 20-25 до плюс 30-35 градуса и мога да се продължа работа по специалността и на корабите. Чувствам се унеправдан и пренебрегнат за това, че съм дал толкова години на това предприятие и държава. На мен ми предложиха работа като монтьор на брига. Аз категорично отказах, тъй като условията, които са в тази работилница, мога да кажа, не отговарят на нормативния документ. Условията са по-тежки, отколкото на кораба. Плюс това не отговарят и на моя професионален статус. След като им предложиха тази работа, аз категорично отказах. Те викат, помисли си, след един месец ние сме длъжни да те уволним. Викам, щом като си длъжни да ме уволните, уволнете и ми уволниха. Вече трети месец съм без работа. Страхувам се да започна на друго место, защото веднага и там ще се научи и там по същия начин ще погледнат, ще почнат да ме депресират. След 13 месеца без работа, в момента от 8 месеца се намирам на резервен щат. Тоест, аз не зная кога ще бъде подновен трудовия ми договор, тъй като всеки месец ме назначават. И това създава една несигурност. Следствие на много анонимни обаждания, притеснявания по телефона, писма по почтата, анонимни обаждания на децата, което доведе до разтурване на брака. Работата ниско платена. Какво получавате преди и какво получавате сега? Ами, средна заработка, може би да се каже от 350 до 400 лева. И отделно валутата, която дали също е доход. А сега какво получавате? Аз в момента сега получавам 120 лева. 120 лева. А колко издръжка плащате? 75 лева. А наем? 45 лева плащам още апартамент. 10-15 дена след сключване на гражданския брак установиха, че съм серопозитивен. След като съобщих на съпругата си, първото наше решение беше да направим самоубийство. Да се блъснем с колата и това е. Да не страдаме ние, да не страдат нашите близки и най-вече нашето бъдещо дете. Жена ми беше в 3-тия месец. Но добре, че тази глупост не направихме. Всяка вечер, като се легнем, плачови, ще се роди ли здраво това нашето дете? Ще бъде ли като всички деца? Не мога да ви опиша. За наша най-голяма радост, детето се роди живо и здраво. Нашия живот продължи. Нейните резултати са отрицателни и до сега. Лекара на предприятието ме посъветва да напусна. Да напуснах предприятието. Започнах другаде работа. С огромни усилия правих така, никой да не разбере, но все пак разбраха. Повече никой не се интересува от нас, къде работим, какво работим, подходяща ли нашата работа, и имаме ли средства с какво да живеем. Просто не оставиха на просия. В семейството отношенията всичко беше на тръни.
да не разберат близките. Но в крайна сметка разбраха. Разбраха, защото нервите вече не издържат. И след като разбраха, сега сме вече пред развод. От тук нататък започва нещастието на тези хора. Те са достатъчно интелигентни, четат и знаят, че досега няма нито един излекуван от СПИН. В същото време започва социалната сегрегация. Много от тях са изгонени от работа. Те категорично го споделиха, когато лежаха при мен в клиниката. Лично за мен това е едно крайно несправедливо въздействие спрямо тези хора. Дори и по някакъв начин да бяха трудоустойни, техните финансови интереси не трябваше да бъдат накърнени. Аз бих казал, че всяко общество, всяка страна държи зрелостен изпит за хуманност, за толерантност, за разбиране как да се отнася към тези нещастни, които или са болни, или които са само серопозитивни. Аз не мога без ужас да си спомня как в един от съветските вузове студентите медици на въпрос какво да се прави с болница СПИН, почти единодушно казали, те трябва да се унищожават физически. Но и у нас в България, ако говорим откровенно, нямаме истинско разбиране по въпроса, нямаме истинско хуманно отношение към тези нещастници, които по една или друга причина са поразени от вируса. Въпреки че в пресата нашите водещи лекари, нашите писатели призовават към хуманност, призовават към разбиране към тия хора. Нашето законодателство не ги дискриминира официално. Много трудно тези хора намират възможност да живеят. Имахме един случай на бебето, който се роди от здрав вирусоносител и майката е здрава. Трябваше по инструкцията да се вземе кръв. В родилния дом обърнах се точно към заведещо отделение и помолих да бъде всичко дискретно. И още не съм излязла с кръвта от родилно отделение и почти цялото отделение беше научило и нямаха много така добро отношение към жената. В България, да говорим откровенно, лекарската тайна в повече случаи е фикция. Тя не съществува. А щом това е така, за всички болни, за всички заразени, научават всички околни. Какво е техно отношение, зависи от нивото на тяхната култура, от нивото на тяхната толерантност, общо възпитание. Дали те винаги са на достатъчна висота, това е също въпрос. Но поне ние лекарите, като представители на най-хуманната професия, нямаме право да отказваме в помощ на тези нещастници във всички случаи на техния живот. Когато те имат болен зъб, доколкото знам, има случаи, когато заболекарите отказват да ги лекуват. Ами ако те имат нужда от по-сериозна операция, ако имат нужда от по-сериозно продължително лечение, никой от лекарите няма никакво право да отказва на тези хора, както не би отказал на един холерен, както не би отказал на един чумав, както не би отказал на един лепрозен болен. Лекарският дълг е да помага на всеки болен, независимо дори от риска, а в случай риска е минимален. Това е въпрос на престиж. Каква стойност ще имат моите думи и какво значение ще има това, което казвам аз, ако утре се разбере, че аз съм се заразила по време на работа, значи аз не знам как да работя с този вирус. Не е ли така? Поетесата Миряна Башева обвини във вестник Поглед и лекарите, и администрацията, и цялото общество за превръщането живота на тези хора в ад. Един двоен ад. Първо от болестта и второ от отношението ни към тях. Защо ги посрещаме като врагове? От страх? Страха е нещо, което го разбирам и аз го изпитвам. То е защитна реакция в края на кращата. Всеки човек има право на страх. Но право на безотговорно отвращение и, как да кажа, дискриминация, малтретиране на едни хора, които са жертви, независимо от това, че сега в момента страховата психоза е много силна, мисля, че е крайно неморално и непочтено, толкова повече, че не е почтена, тъй като в много случаи, поначало, говоря за случаи с моряци, въобще, съществува един вид завист. Тия пътуват, тия печелят много пари, тия във всеко пристанище имат по една жена. Това са трите обвинения, които всеки
еснавски настроен, озлобен и той от недобрия си живот човек е в състояние първи да ги хвърли върху такива хора. Не напрасно озлоблението точно в такива среди съществува и заради това именно е неморално, защото не отговаря на действителна морална мотивация. Има загробяване на чувството за жалост, за милост, за търпимост, за това, че на всеки може да се случи. Неволно се замислям и за нас, медицинските работници. Един колектив, който се занимава с тези хора, е изложен и то съвсем реално на риска да бъде заразен. Какво ще стане с нас, ако ние се заразим? И ние ли ще бъдем отстранени от работа? Мисля, че когато се вземат решения, трябва да се мисли. Трябва да се мисли не само административно, най-вече трябва да се мисли хуманитарно. Разбирам, че аргументът е ние защитаваме тези, които не са заразени, здравите, че ние разсъждаваме хуманно за тях. Лично според мен няма 2, няма 3, няма 5 хуманности. Има една хуманност. Аз мисля, че една висока хуманност, за която ние така декларираме, че е присъща на нашия социалистически строй, точно сега трябва да бъде проверена и на дело доказана. Много видни учени изказаха становището, че отдалечавайки тези хора от нас, било с социалните мерки, които ние вземаме, било с нетактичното си поведение, ние се отдалечаваме от проблема с спин и проблема става неуправляем. Представете си, че техният брой ще нарасне. И ние с нашата хорска злоба и неразбиране ще влезем в състояние на война с тези хора. Че ние точно тогава ще ги предизвикаме и те да воюват с нас. Точно тогава те ще имат, ако искате, и морално право да отмъстяват на нас. И тогава наистина последствията ще бъдат непредвидими. Тези 83 души, чието живот превръщаме в ад, могат да станат и повече. Държавата ни е длъжна да им помогне чрез всички свои институции. Трябва наистина да създадем на тези хора условия за живот по-добри от преди. Време е вече държавните ни институции и всички ние да се отнасяме хуманно към всеки човек. И тези хора имат нужда от това. Нека не ги оставяме сами.